За седма поредна година Ким Илман от австралийския град Пърт участва в състезание за коледна украса. Този път мъжът е надминал себе си, категорични са приятелите и съседите му. 200 часа работа, 41 000 кружки, километри кабел и феноменът Сай са в основата на светлинното шоу, с което блестят улицата и домът на Ким. Ким използва и специални светещи гирлянди и с помощта на софтуер програмира и синхронизира атракцията. Първата проба на Коледата в Гангнам стил вече е факт. Доста добре се получи. Имахме няколко проблема, както винаги. Захранването малко натежава, има риск да падне, ако връзките не са достатъчно здрави. Аз си седя тук и проследявам фасадата дали е в синхрон, примерно. Огромна помощ Ким и семейството му получават от съседите, които са склонни да поделят електричеството си със светещия дом, за да може усмивките да са широки, а Коледата наистина светла. Авторът на инсталацията напомня, че тя е изцяло енергоспестяваща и ще струва $10 на седмица.